първо, до някъде така, допуснахме ние една грешка. Те имаха повече шанс да отбележат гол. И общо взето започнахме добре матча. Имахме и нужните така ситуации за гол, но пак казвам, условията за футбол са отвратителни. Каквото да ми говорят, футбол не може да се играе левски. Загуби най-важните си качества, именно скоростта, комбинативността, дрибъла. Това са неща, които в нефутболни условия, както имаше, не може да се проявят. Още в началото казвам, сега вече всички може да са спокойни. Левски губи, играеме се, аз съм виновен за всичко, че им казвам и истината. Така че българския футбол така ще го развиваме и така ще играем. Когато Левски загуби такива точки, на такива терени, при това положението отново беше замръзнал терена и нямаха даже съвестта и смелостта отново да отложим или да премислим по-рано за матча. Но пак казвам, на този терен футбол не може да се играе. Ото и да си говорим. Имаше едно голо желание, блъскане, те имаха шанс да отбележат. Честите им трите точки, но не мисля, че изобщо мога да давам оценки за футбол. Други въпроси, колеги? Дарик Радев. Казахте, че може би повече характера ще излезе на първо място. Видяхте ли го това нещо? Не, футболистите имаха желание. Имаха така и волята. Да, второто по време малко не можахме да създадем така футболните мелета, както ви казвам, но там не е нашата сила. Нашата сила е в играта, в комбинативност, скорост, дрибъл, неща, които на този терен не можаха играчите да ги покажат на нужното ниво. Но, пак казвам, всичко е нормално вече, няма да отлагаме мачове, намерихме, знае се кои са виновните, знае всичките ситуации, които се получават, спокойно може да обвиняват за всичко и за нещата, само мен, защото аз в крайна сметка тренирам отбора. Този отбор е готов да играе в футбол и ще го покажи, ако не е сега веднага, след период, в който терените наистина са в добро състояние. Труд. Съществуваше ли наистина възможност това ще бъде отложено, защото коментирате ли го с Владислава или не продигате официално? И още като видиш, че терена е замръзнал, трябва да, според мен, изобщо не трябва да се коментира. Ние го коментирахме, но както казах, няма български футбол, никой не може да вземи решение. Така беше миналата година, като играхме на Блато в Бистрица срещу 48. Днес ние предполагам играха на Васил Левски, защото там имаше от вас. Нас не искаха да играят на Васил. Така че срещу Левски всичко е възможно. Но не е толкова страшно. Левски ще намери пътя към победата, защото има отбор, има футболисти, които могат да играят футбол. Това е истина. Други въпроси, колеги? Спортал, заповедайте. Видяхме част от новите попълнения в днешната среща. Доволен сте от тях, представяме това, което показахме. Доволен съм на този терен. Какво мога да дам някакви футболни оценки сега? Имаш и отскочили, и рикошети. Предполагам, видяхте всички ви какъв футбол се игра. Да им даваме кардинални оценки, може би като бъдат по-добри терените. Казах го още, не съм го казал сега като оправдание, казах го преди започването, при свършването на миналото годишното първенство, че ще играем на ледени парзалки или на блата. Така че да си изберат, което искат от двете. Футбол няма какво да им кажа за сега. Опитвам се да им кажа, но не искат. Други въпроси? Има ли нещо, което да не сте доволен от играчите ви от отбора като цяло? И сега обикновено искам да имат желание да тичат, да се опитват да комбинират. Казах условията, за да имам нещо, което не съм доволен, ако нямаха желание да играят. Те имаха момчета, там нататък друго нищо не може да коментирам, поне за мен. Знам се, всеки ще каже, добре ги знам, тези съм ги слушал много години, тези приказки, терена е еднакво и за двата отбора, не знам кой. Те вкараха гол с случайност и не можахме това. Не може да се играе в футбола, който ние може да играем. Но нищо не пречи. Примерно ние можем по същия начин и да спечелим с някой рикошет или някой случайен гол. Иначе и двата отбора направиха наистина битка, че коректна с футболна битка, защото футболистите също се и пазиха да нямат някакви сериозни травми.